Здравейте! Искам да ви прочита на глас няколко откъса от книгата Най-великият търговец на света от Окман Дино. Това са няколко неща, които аз съм извадил за себе си от тази книга. Няколко неща, които са ценни за мен. И може би ще бъдат ценни за вас. И така, започвам. Започвам. Ако се чувствам потиснат, ще пея. Ако се чувствам тъжен, ще се смея. Ако се чувствам болен, ще работя двойно повече. Ако чувствам страх, ще се хвърля напред. Ако се чувствам малоценен, ще облека нови дрехи. Ако се чувствам несигурен, ще повиша глас. Вторият отказ, който искам да ви прочета, е следният. Истинското богатство не е в сърцето, а не в кесията. Много важно. Третият отказ, който също е много важен за мен, може би и за вас. Аз съм лъв и отказвам да разговарям, да ходя и спя с овце. Няма да чувам онези, които хленчат и се оплакват, защото болестта им е заразна. Да вървят при овцете. Касапницата на провала не е моята участ. Ще упорствам, докато успея. Стъпка по стъпка не е толкова трудно. Още един отказ, който искам да споделя с вас, то е следният. Всеки неуспех в продажбите ще ми приближава към следващия ми успех. И още два отказа. Ще споделя и с това приключваме. Предпоследният е. Ако упорствам достатъчно дълго, ще победя. Ще упорствам. Ще победя. И последният отказ. Никога не се срамувай от опити на успех. Защото който никога не се е провалял, той никога не е опитвал. Това е от мен. Благодаря ви за вниманието и дано тези неща са били ценни за вас. Дано са ви дали стойност. Ако искате да прочетете още по темата, вземете си книгата на Окман Дино. Тя е много готина. И така, до нови срещи!